Здравей! Аз съм тук, за да ти помогна да превърнеш кухнята си в 5-звезден ресторант с сезонни продукти, които ще намериш на всеки ъгъл, без дори да имаш професионален опит в готвенето. Като човек посветил години на изучаване на българската международна и висша кухня, знам, че най-голямото предизвикателство за всички нас е да намерим достатъчно време за качествена храна. За тези от вас, които не ме познават, аз съм шеф Димитър Дичев и откакто съм семеен и синът ми се появи на бял свят, и аз като всички останали се сблъсках с фактора време за готвене за моето семейство. Започвам нещо ново и различно, което ще ти бъде изключително полезно, ако ти си от хората, които търсят начин да приготвят бърза, лесна, вкусна, сезонна и бюджетна храна, без това да им отнема много време. Всяка седмица ще качвам по няколко видеа, затова абонирай се още сега за канала, за да получаваш известия. Мисията ми е да те запозная с интернационалната кухня, представена чрез моя прочит. За мен тя не е просто готвене. Тя е преживяване, история, изкуство и мъдрост, събрани в едно. На този канал ще те науча как да приготвиш истински завладяваща сетивата храна. Нека ти кажа какво ще научиш тук. Първо, как да избираш и комбинираш различни видове продукти. Второ, как да избираш правилните техники на готвене. Трето, как да приготвиш ястия, които да впечатлят дори и най-изискания вкус. Четвърто, как да създадем семейни спомени с изпитани рецепти. Пето, как да превърнеш и необикновената рецепта в шедьовър. Традициите и храната са това, което събира семейството заедно. Вярвам, че с правилния подход можем да запазим кулинарните традиции живи, дори в забързаното ни ежедневие. Ако искаш да готвим заедно и да вдъхнем живот на традициите по един модерен и достъпен начин, абонирай се за канала ми сега. Сподели в коментарите какви рецепти и видеа би искал да видиш. Твоята обратна връзка е ключова за този канал. Нека заедно превърнем готвенето в кулинарно изживяване, което сближава хората. И не забравяй, абонирай се сега!